Здравейте, потребители на YouTube. Ние сме Ицо Д и аз съм Христо 123. Така, ще ви покажа първи епизод на Майнкрафт оцеляване. Така, това е в сървър, не е оцеляване такова. Ами да, то всичко си в сървър. Това е в един много як сървър, няма зомбита, това е готиното. Огладняваш. Също така... Намерихме... Не сме големи дизайнери, не е много яка, но нас ни кефи. Така, намерихме мина населяни. Направихме си фермички. Ето, вече взех голтейпъл. Не си взема и си правя. Направих си голтейпъл, да, златна ябълка, ако не ме разбирате. Имаме си двоетажно легло. Да, тук всичко е с табели, не можете да видите. Ако искате нещо да направим друго, пишете в коментарите и... Ако искате, можем да снимаме с вас. Да, да играем с вас. Също да живеете при нас. Но не, няма да живеете. Не, живея, ама... Абе, както и да е. Ако искате, можете да снимате с нас в различни сервери. И в този може да снимате. Ако искате, ще живеете с нас, ама ви тъй или иначе не можете да не вземете нищо, имаме стабили. Ела в мината населяне. Хубаво идва. Да, мина населяне, сега ще покупаем малко. Аз ще купая обсидиан, за да направя нидер. Портал към нидера, по-точно. Към... да, към нидера. Ооо! Нина, тук те идвали ли сме? Не. Чакай бе, то тук те поне не може да се изгубим. Торч имаш? Да бе, имам 14 торча. Значи още малко бе. Да бе! Пърлех торчи. Лаго. Намеря Лазарит. Лазарут. Тъй. Вода имаш ли? Но... О! Да, ми трябва вода. Пък нямам. Питах се да прекъсна лавата, ама... Прекъсна бе. Тук те намерих голд, щях да го изкопая с камена кирка. Ела. Охо, 2 голд. Аз се запалих. Да, виждам те. Изхаби си бронята. Не. Чай го изкопая този голд. Той аз се запалих нарочно бронята ми да дойде зелено. Как трудно ще умра. Абе, върна там към мината населяне. Тук те не е хубаво. Да, бе, тук пълно с пещерите, от ли си? Гледах тя. Аз вече имам 16 айрон. Сега ще направя желязна кепка да има. Доста сме се развили. Много даже. Ние снимахме, обаче нещо не се получи, не се вижда. И се разбивахме много. Да, докато си мислехме, че ви показваме как правим къща и друго, но не стана. Така, нищо сега в YouTube ще ги гледате, в YouTube страницата ни, той ще ви... Да идс от TV. Да, да идс от TV. Абонирайте се. За нас, но... За мен. Така или иначе, той ще ви напише... Не, то си го пише. Ще напише IP-то на сървъра. Доста е готин. И ако искате, го играйте. Не знам точно кои са създателите. Да, обаче, ти не знаеш ли, че има и портал към Ада? Какво има? Има портал към Ада. Да, бе, ама трябва сами да се направим сега.
Лава трябва да... ние имаме лава, бе. Абе, Шит, дай ми... намерих вода. Уоу! Вземи една... Такова, една кофа. Да, отди ще я намира, аз имам 3 кофи. Пълни с вода и то. Хубаво, дай ми една. Ма Ма не горе в ли? мене. Да. Аз сега ще направя. И събери колче, нямам. Ама аз току-що събрах 30 много. Събирай още. Колко искаш, аз да не съм Батман. Батман. Събира колче. Батман, колчо Батман. О! Само къде аз не знам да се прибера. Защото Тук расте пшеницата. Едините. Витиквите. ма ти не си ли в мината? Няма, се излязох, сега ще се прекарам. Гачи човека, сега се след че си в мината. Тъй ще ми дадеш малко айрон. Защото аз както направих бутуши. Хубаво. И не само. И ти направих и дъщи. Ако се чуете откъде ми и тъс брадва, тъс кирка и тъс меч, брадвата и меча ги намерих. Всъщност аз намерих 15 меча. А пък тъс кирка си я направих сам, като ограбих един. Не си беше заключил честовете. Имаше 3 диаманта. Този диамант аз го намерих. Хора, ако чуете някакви деца, това са нашите братя и сестри, но нищо. Да. Всъщност ние с него не сме братя, ние сме първи братовчеди, но сестра му и моя брат си играят на нещо. Тях. Да не говорим за деца. Иди сме деца. Ние сме деца, ама те са лапита, зато че ние не сме кой знае колко лапита. Нещо ми заби. Какво става? И на мен ми се би. Да, сега чуда, що не мога ям. Ма, то ми се оправя. Тъй вече имаме си обсидиан, само трябва да го изкопая. Само да е да колко време ти ликова. Тъй, той не може да ви покаже моя чест, защото е заключен. Между другото аз ли го... Имам дишане под вода, бе. И аз сега да под водата, докато не се отдава. Да, докато ми свърши дишане. Люк! Защото и ние дълбоко е. Ама тук има едно дълбоко. Трябва ни 10 обсидиан за портал. И болничета ми бата. Я влезка е. Почти ми падна обсидиан в лавата. Ти сега обсидиан ли са ви? Малко съм болен. Да, бе, събрах 3. Още 7 ме трябва да се правя портал. Имаме око такова. Напаяк? Не напаяк. Чай си видя дишането, че съм бая надълбоко копая. Айде и гър. Няма да ме трябва. Може да се направим и enchanting table. Толкова обсидиан не трябва. 4. Бе, изгоряме обсидиан са много тук. Колко обсидиан си събрал? 3. 4 с този дед ми изгоря. Рано ли печиш? Тъй хора... Много добре се развихме за сега. Станах ми адски корави в този сървър. Тъй. Вече имам 5 обсидиан с още 5. Ти ли ги отваряш тия често? Кой е моят чест го отваря? И го затваря, Много тъпо е, щупех обсидиан, сега не ми го даде. Сега пак трябва да го. Бък
бъгнали. Много гадно да ти бъгна тебе. Да ми лади. Ей, чай си е малко тъмно. О, така ласно. И то след малко трябва да свършваме клипа. Още 3 обсидианта на тях. Между другото има много хора, дето не знаят как да се заключат честите. Да, както оня глупак, дето му взехме работите. После искаш да набанне, ама нещо не му се получи. Да, оплакваше се там. Щял да набамни. Викаше бамнечи ги ток, бамнечи ги честма. Нищо не става. Тъй аз събрах вече 10 обсидиан. Кога да свършваме епизода? Колко време? Епизода 11 минути. Чай да направя такава. Вижте сега как се прави по старомодния начин. За да не се хабите обсидианцата и го правите. Като нас. Вие може да спознаете всъщност. Дай ще се получи нещо. О, дай да го свършвам епизода в неделя. Не ме пуска, вах тъпото. Мене. Скъбих си материала. Не ме пуска, много тъпо. Ами както и да е. Имаме си портал пък да се кефим. Тъй, дай да слушаме епизода до портала. Айде бе, Христо. Я тук. И Вибо, и YouTube. Това беше от нас. Щях да кажа. Абонирайте се за нас. И харесайте клипа. И чао. Чао.